Първа стъп, контакта. То това е ясно в контакта. Айде. Трета ще стъп. Айде, финалните стъпки. Сега натискаш и светва. Ко стана, бе, брат? Къде се занимава вече? Какви книжки, бе? Его тук. В контакта сега трябва да кажем. Те си ми го продали развален, бе. Кой ще се занимавам, това да го връщам? Първа стъпка, внимателно в контакта. Леко. Така. Втора стъпка, извадили сме това. Трета стъпка, финална. Внимателно вземете легенчето и внимателно го поставете. Така, тук сме добре. Четвърта стъпка. Сега може да натиснете легенчето, за да тръгне airfryer леко и внимателно. Не. Аз нямам нищо да готвя. Айде, дай, чай. Взем да гръбнем.